да представите фермата, какво произвеждате, какво предлагате на пазара. Фермата се казва Биоферма Софина. Стопанството намира в землището на село Лесново, гара Елин-Пелин и град Елин-Пелин. Обработваме около 100 декара земя, 60 от които са зеленчуци. Да, ние сме от 6 години имаме, от 5 години имаме чисти биологични площи, имаме сертификат, от 7 години се занимаваме. Всички площи са минал преходен период и продукцията, която отглеждаме е 100% биологична, което показва сертификата и начина на етикетирането на продукцията. Как пласирате стоката си и какво е мнението ви за фермерските пазари? Казахте, че сте основали. Да, ние бяхме едни от първите, които направиха фермерските пазари, участвахме в създаването на фермерските пазари в София, на Римската стена Иван Вазов, както знаете. Ние сме участници в Българска асоциация биопродукти, но от вече близо 2 години не посещаваме пазарите. Реализираме продукцията основно на наши клиенти през интернет магазин, да. Да, до врата на клиента поръчка. Да, има. Има интерес. Всякакви клиенти се интересуват, от майки, които захранват бебета, до цели домакинства, които се хранят основно с нашите зеленчуци. Благодаря. Благодаря.